Тази вечер започва рекламната кампания на новия телевизионен сериал на Българската национална телевизия «Четвърта власт». Сюжетът на политическия трилър е построен върху сблъсъка между власт и медии. Сериалът разказва за ролята на службите в манипулирането на обществените и политическите процеси. Преди старта на сериала, през септември, зрителите на БНТ 1 ще могат да видят близо 20 рекламни тизера, които със сигурност ще ви накарат да очаквате «Четвърта власт» нетърпение. Ето и първия. Трябва веднъж за винаги да се разбере. Бюрото за национална сигурност разследва престъпления на лица, които вземат и висши държавни постове. Кое е неясното, господин Кръстанов? Бихте ли назовали поне едно име от сегашната власт, което се проверява от службата ви? Знаете, че това е класифицирана информация. Или може би просто нямате имена? Четвърта власт. Скоро по БНТ 1.